Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Владимир Георгиев повдига една много интересна тема, която е свързана с това, защо механиците са с каски и облекло само по време на състезанието, а в тренировките и квалификацията са с къси гащи, тениски и без каски. Най-ли опасно за всички, в крайна сметка, особено в Q3. Такива са правилата. Всичко това беше въведено, когато горивото играеше по-важна роля в движението на автомобилите, през зареждането и всичко останало. Сега костюмите се обличат действително в хода на състезанията. Честно казано, мисля си, че въпреки така по-леката екипировка, която имат пилотите, пак са с гумени ръкавици, с всичко останало, което изисква тяхното предпазване. Дали е опасно? Може би опасно, понеже за сега не се е случило нищо лошо в хода на тези свободни тренировки. Екипите остават наистина без негоряемите дрехи, с които са облечени пилотите, но според мен пак всичко това е свързано и с различното количество гориво, начин на обработване, на обслужване на колата в хода на тренировките. И след като няма подобно изискване от страна на ФИА, тези момчета са толкова смели и обръгнали, че в крайна сметка те биха работили така и в хода на състезанията с всички рискове, които проистичат, но това е като, как да кажа, като коментар по темата. Според мен е опасно, но след като е позволено, нещата са окей. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.